Въпреки че съвременните учени едва сега започват да разбират този цитат от Тесла, древните цивилизации по света са знаели за силата на звука, честотата и вибрациите от хиляди години. Замисляли сте се как звука е нещо повече от мимолетна вибрация във въздуха? Ами ако именно в звука се крие ключа към разгадаването на най-дълбоките мистерии на Вселената? Възможно ли е самата същина на реалността да е изтъкана от честоти? Или пък, че явленията, които смятаме за чудодейни, всъщност могат да бъдат разбрани чрез скрития език на звука? Всъщност, нека да се поправя. Естественият език на звука. От мантрите в древните храмове до всекидневните шумове, които постоянно чуваме около нас, звукът е винаги присъстваща, но често пренебрегвана сила. Въпреки че може да приемаме звука за даденост, велики умове като Никола Тесла и Питагор са насочвали вниманието си именно към разбирането на неговото дълбоко значение. Защо обаче те са били толкова запленени от свойствата на звука? Има ли неща, които те са знаели, а ние тепърва ще разкриваме? И могат ли определени звуци или честоти да излекуват тялото или дори да трансформират, да трансмутират съзнанието ни? Всичко това в новият епизод на Скритата реалност и първа част са тайните, свещените тайни на звука. Добре дошли! Същността на всички религии и духовни учения можем да открием как древните са използвали силата на думите. Тази сила е била използвана под формата на молитви за християни и мюсюлмани, мантри за индуисти и будисти и песнопения за шаманските традиции. Всичко това ни показва как думите и вибрациите имат огромна сила, която древните често са използвали за много цели. В този и следващия епизод, които са посветени на силата на звука, ще разгледаме не само древните практики, но и научните открития за силата на вибрациите, как учените в момента използват вибрации и честоти, за да променят и препрограмират ДНК на живите същества и как тибетците са използвали звука за левитация и транспортиране на тежки камъни. В началото бе Словото, и Словото беше у Бога, Йоан, и Бог каза да бъде светлина от Матей. Няма човек, който да не е чул тези фрази от Библията. В християнската традиция често се казва «В началото беше Словото», намеквайки за силата на Божията реч да изяви света. Но тази концепция далеч не е уникална за християнството. Изненада. В Древен Египет са вярвали, че Птах, богът на занаятчиите, архитектурата и технологиите, първо си е представил света в сърцето си, а след това, изричайки го, го е материализирал. По подобен начин индуизмът учи, че в началото беше Брахман, с когото беше Словото. И Словото беше наистина върховният Брахман, поставяйки силата на звука отново в центъра на сътворението. В еврейската традиция първата буква Алеф символизира издишване или звук, който задвижва хода на сътворението. Тази концепция не се ограничава до теологиите от източния и западния свят. Много племена също подчертават силата на звука в своите митове за сътворението. Например, индианците Пуебло вярват, че паяк е възпял света да съществува. В митологията на ацтеките
Великият целкулател използва вибрациите от раковината, за да формира първата вълна на живота. В индуистката легенда ударите на крилете на Гарвана дали живот на света и водите. Почти по целият свят митовете за сътворението ни насочват, че звукът не просто е случайен, а фундаментален за създаването на Вселената. Всичко дължи съществуването си единствено и изцяло на звука. Звукът е вибрация, резонанс, енергия, която се явява стабилната основа за формата и материята. Вибриращият енергиен звук, който проявява Вселената, е известен с много имена. В Библията той е известен като Думата или Амин, в египетската митология е известен като Амон, в индуизма е известен като Аум или Ом. Всъщност се оказва, че е по-коректно да го изричаме Аум вместо Ом, защото се състои от три звука – А, О и Ум. Звукът А, който е представен от буквата А, представлява творческа вибрация, чрез която се проявява Вселената. Звукът О, който е представен от буквата U, представлява вибрацията, която запазва проявената Вселена. Звукът М, който е представен от буквата M, представлява вибрацията, която разтваря проявената Вселена, за да може да се върне към източника. Ако наистина се замислим, Аум или думата е произходът на всички звуци и езици. Следователно, всеки, който е съгласувал своята вибрация перфектно, доколкото е възможно, разбира се, с вибрацията на Аум, може да разбира всички езици, включително, но не само езиците на хората, животните и атомите. Когато гласът на източника се променя от висок на нисък, той кара енергията да се превръща в атоми и след това в молекули газ. След това молекулите на газа се превръщат в вода и материя. Действителност обаче има само един източник или, както пишат древните, вечният и непроявен дух, който съществува отвъд времето и пространството. Защо отвъд времето и пространството? Защото те сами по себе си може да се доближават или да клонят към безкрайност, но не са изцяло безкрайни. За да може източникът да познае себе си, той се разпръсква на безкрайно много парченца реалност, като някои от тези парченца може да изглеждат като твърда материя, но всъщността си те са енергия, те са вибрация. Те са частотни трептения. Звук. Днес физиците доказват, че материята е изградена от енергия и вибрации, а изследванията им показват, че материята не е твърда и никога не е била, тя е енергия. От времето на Исус на човечеството са били необходими близо 2000 години, за да разбере, че материята е изградена от енергия и вибрация. Въпреки това, светиите, пророците, мъдреците и йогите, както и авторите на Библията, съзнаели, че цялата материя се проявява чрез космически звук, известен също като думата, и че духът използва космическия звук, за да трансформира енергия в материя. Когато той пее песента на сътворението, кара енергията да вибрира и танцува на мелодията, създавайки свещени геометрични модели. Следователно, цялата материя се проявява чрез космическия звук на Светия Дух. Без космическия звук, известен също като думата, нищо не може да бъде направено и следователно материята не може да съществува. If you want to understand the secrets of the universe, that you have to think of it in terms of energy, frequency and vibration. Всички неща са направени чрез Словото, защото Словото е космическа вибрация, която оживява и формира цялата материя. Това означава, че плътта също се изгражда чрез Словото. На по-дълбоко ниво,
Буквите и думите са канализатори на интелигентна енергия, като мисъл и емоция, което ни позволява да общуваме помежду си. Буквите и думите са в състояние да постигат това, защото всяка буква, подобно на всяко парченце от цялото, съдържа цялата енергия на източника в себе си, но в същото време придава и своя уникален поглед и цвят на голямата картина. Захванали сме се с всичко това с една единствена посока – да открием себе си. В името на себе си и в името на всичко, което е, докато изследваме множеството реалности. Ако имате желание да подкрепите Инра и всичко това, което заедно с екипа правим, може да ни подкрепите в Patreon, PayPal или да станете членове на канала. Поклони благодарим, че ни давате смисъл да продължаваме да творим осъзнато и заедно. Забележително е, че значението на звука е изключително важно и при човешкото развитие. Вътрешното ухо е първият сетивен орган, който се развива в човешкия ембрион, което подчертава значението на звука от най-ранните етапи от живота. С озряването на плода, около 16-та до 24-та седмица, всичките пет сетива започват да се активират. Въпреки това, поради водната среда в утробата, звукът става основното сетиво, тъй като пътува 5 пъти по-ефективно през водата, отколкото във въздуха. Това сетивно преживяване е много съществено. Слуховият нерв има 3 пъти повече връзки с мозъка от зрителния нерв, играейки жизнено важна роля в нервната система. Допълнително подчертавайки значението му, знаем, че звуците и гласовете от околната среда, особено от майката и бащата, стават съществени за неврологичното развитие на бебето. That sound is essential for the development of the fetus. Културите по света отдавна признават силата на звука в ритуалите, както за раждане, така и за смърт. Практиките често включват музика, устни молитви или песнопения за облегчаване на тези критични прагове. Смята се, че тези звуци може да са нашата най-пряка линия за комуникация с източника. Например, аборигените, небезизвестни в Австралия, най-старата все още съществуваща култура на Земята, използва музикален инструмент, наречен диджеридо, изработен от издълбани дървесни корени. Според тях, звуците, издавани от диджеридо, ни свързват с времето на сънищата, духовно царство, където живеят нашите предци. Те също така говорят за песенни линии, вибрационни пътища, забележете, положени от първичните същества, които продължават да ги ръководят. За аборигените тези песни далеч не са просто исторически. Те са постоянна практика, която поддържа структурата на света. Идва въпроса. Възможно ли е нашите слухови сетива да бъдат по-надежни водачи към реалността от очите ни, на които така смело ние се доверяваме? В източните култури ухото се смята за по-възприемчиво, ин и женствено, докато очите се смятат за по-активни, носещи енергията ян. Сегашната епоха, в която живеем, набляга повече на ян или визуалната информация, отколкото на информацията, която получаваме, като сме възприемчиви и слушаме, или поне като се опитваме. Но ако решим да експериментираме и да проверим кое пък сетиво по-правилно би ни водило, ще видим, че ако чуем два тона, които са на 1 херц един от друг, можем да чуем разликата като вид пулсиращ бинаурален ритъм. Но ако погледнем два цвята, които са на 1 нанометър един от друг, не можем да видим разликата визуално. Тоест, излиза, че ушите са много по-прецизни в улавянето на минимални разлики в околната среда. Здравейте, приятели! Днес нашето пътешествие в света на звука е възможно благодарение на нашите приятели от Blanco Dent. Знаете, с тях сме вече от доста дълго време и искаме да ви разкажем, че и отново имат промоция за
пастата за зъби, която е направена от натурални съставки. Това е революция в грижата за устната хигиена в Италия. Нещата се случват много, на много по-високо равнище. А от Бланко Дент вярват, че разбира се, грижата за зъби трябва да е много безопасна, но ефективна и екологична. Така че този стремеж, който всички ние имаме към това да имаме по-добра хигиена, наистина е важен на базово ниво, на дневно ниво и е добре да се замисляме за тези малки стъпки всеки ден, когато си лягаме или когато ставаме и хващаме четката за зъби пред огледалото. Бланко Дент заменят пастите за зъби, които съдържат изключително много лепила, с натурални съставки, които са изключително лесни за ползване. Може да си поръчате на телефона на екрана и долу в описанието. Знаете, хората долу в коментарите също много използват Бланко Дент и резултатите говорят сами за себе си. А сега, ето нещо малко известно. Знаете ли, че нуклеотидната последователност на ДНК може да се преобразува в музика? А, така. През 1986 година японският генетик Сузуму Оно открива ДНК музиката, като преобразува нуклеотидните бази G, T, C и A, съответно в музикалните ноти La, До, Сол, Ре. Подходът на Оно за превръщане на ДНК в хармонични мелодии подчертава основната връзка между сложния език на генетиката и универсалния език на музиката. ДНК, състояща се от 4 нуклеотидни бази – аденин, цитозин, гуанин и тимин, може да се разглежда като симфония от генетична информация. Всяка основа има отделна роля при определянето на генетичните инструкции, които оформят организма. Революционните изследвания на Сузуму Оно за превеждане на ДНК последователности в мелодични композиции отваря врата към царство от неизследвани възможности. Чрез свързването на специфични музикални ноти с нуклеотидни бази, Оно разкрива присъщата музикалност, кодирана в нашия генетичен план. Тогава обаче следва логичния въпрос. Ако ДНК може да се преведе в музика, еми може ли музиката от своя страна да повлияе или променя нашето ДНК? Звукът, както вече знаем, притежава маса и има способността да движи материята. Като се задълбочим в изучаването на кинематиката, за това ще говорим подробно в следващата част, и изследваме потенциалните ефекти на музиката върху ДНК, можем да започнем да разкриваме възможността за използване на музиката като лечебен инструмент. Речта и звуците се явяват акустична вълна, записана в ДНК на молекулярно ниво. Акустиката на ДНК действително прилича на реч. Тя е построена по същите закони. Затова казваме, че това е речта на Твореца. Звукът, който излъчва ДНК, зависи от нейния произход. Информацията в ДНК задава вектора на развитие на клетките, органите и цялото тяло, като при това постоянно осигурява възможност на тялото да се връща в определени периоди и да презаписва текста от програмата отново. Гласът на ДНК молекулите зависи от самочувствието на молекулите на РНК. Акустичните колебания на ДНК рязко се променят при нагряване. Ако сигналът на ДНК в нормално състояние прилича на музика, то при температури близки до 430 градуса по Целзий ДНК се разрушава. Но на осцилографа се появяват високи пикове в кривите на графиката, като вик на болка, като отчаян сигнал SOS. Последващото повишаване на температурата, когато се топят течните кристали за наследствена информация, води до появата на хаос от звуци. Звукът е подобен на този от настройващи се инструменти на оркестър преди концерт. Гаряев успява да запише радиовълновото пеене на молекулите на ДНК. Така открива, че при наличието на избрано ограничение, при наличието на избор, хаосът на многообразието от инструменти се превръща в мелодия на съществуването. Ограничението е организатор, композитор и диригент на тези инструменти,
които той е избрал да присъстват в неговата мелодия на съществуването. DNA molecules produce a continuous sound. They create a complex melody with recurrent musical phrases. Казано иначе, това е неговия избор на паралелна реалност, която то само избира, организира, композира и дирижира. Версиите на тези мелодии на съществуването са безкрайно много. Някои от тях бавни и протяжни, други бързи и ритмични. Всичко е въпрос на избор на организатора, който е и композитор, и диригент. Тази вълнова енергийна симфония се излъчва акустично като скаларно P+ поле чрез клетките и тялото, в комбинация с емоциите и придадените значения, за да се оформи всеки кадър от паралелната реалност за преживяването, което преживяваме. При изследванията на учените има потвърждение и за това, че в ДНК е записана речта на Твореца, който всъщност се явява всяка уникална индивидуалност. Изследователите от екипа на Гаряев откриват също, че фотоните се превръщат в радиовълни, а радиовълните – спектри на ДНК и тези на човешката реч имат много общи характеристики. Така, фотоните, трансформирани в радиовълни, оформят акустиката на ДНК, която действително прилича на реч. В началото бе е словото. Тя е построена по абсолютно същите закони. Затова може да се каже, че това е речта на Твореца. Звукът, който излъчва ДНК, зависи от нейния происход. ДНК на скакалеца, на дървото или на човека ще излъчват различни звуци, думи и фрази. При всеки елемент от всичко, което е в триизмерния свят, е записано протонно поле. Взаимодействието на индивидуалния Творец, който залага избора като първична информация за мелодия на съществуването. Има ли музиката наистина лечебна сила? Още от древността музиката е била използвана с идеята за лечение и възстановяване на организма. Древните култури признават терапевтичните ефекти на определени мелодии и ритми, като използват музиката за насърчаване на физическо и емоционално благополучие. През последните години научни изследвания потвърждават физиологичното въздействие на музиката, разкривайки нейния потенциал да влияе върху различните телесни функции. Ние тепърва започваме да си обясняваме силата на честотите и вибрациите около нас, а древните са го практикували хиляди години преди нас. Парадоксът е, че те не са спорили кое работи, кое е доказано и кое не, а са го преживявали с действия, проявявайки избраната действителност. Вече е доказано, че слушането на музика има измерими ефекти върху сърдечната честота, кръвното налягане, нивата на хормоните на стреса и дори активността на имунната система. Тези открития предполагат, че музиката притежава забележителната способност да взаимодейства с физиологичните процеси, оказвайки влияние върху цялостното ни здраве и благополучие. Така, ако музиката може да има толкова значително въздействие върху тези физиологични аспекти, можем да предположим, че тя може също да притежава потенциала да повлияе на нашата ДНК на молекулярно ниво. Вибрационните частоти, присъстващи в музиката, може да държат ключа към нейното потенциално влияние върху ДНК. Самата ДНК, както вече видяхме, притежава присъщи вибрационни частоти и смущения в тези частоти могат да доведат до генетични мутации или дисбаланси. А със същата сила, чрез привеждане в съответствие на специфични музикални частоти с вибрационните частоти на ДНК, е възможно музиката да възстанови хармонията и баланса в нашия генетичен код. Как става това? Изследванията в областта на биоакустиката предполагат, че определени частоти и хармонии могат да резонират с определени части на тялото. Съвсем логично.
точно както умел музикант настроил своя инструмент, за да произвежда хармонични звуци, възможно е музиката, когато е внимателно композирана и настроена, да създава резонанси, които взаимодействат с вибрационните частоти на нашата ДНК. Проучванията показват, че музикалната терапия може да повлияе на генната експресия, променяйки активността на гените, свързани с реакцията ни към стрес, възпалението и имунната функция. Тоест, музиката има способността да инициира промени, модифицирайки моделите на генна експресия, без да променя основната ДНК последователност. За уточнение, областта на епигенетиката изследва факторите извън ДНК последователността, които могат да повлияят на генната експресия, т.е. проявлението на гените. Смята се, че външни фактори, като стимули от околната среда и избор на начин на живот, могат да променят начинът, по който се експресират гените. Звукът като форма на стимул може също да е способен да предизвиква епигенетични промени в самите нас. Освен това, скорошни изследвания показват, че звуковите вълни могат да повлияят на клетъчната активност. Например, установено е, че специфични частоти стимулират или инхибират растежа на клетките, влияят върху протеиновия синтез и дори модулират освобождаването на невротрансмитери. The cell starts to take on a kind of a resonance, a frequency, we could say a sound even. Всяка молекула и атом в тази вселена вибрира на определена частота и това е неоспорим факт. Резонансната частота се нарича тази частота, която е специфична за този конкретен обект или частица. След като знаем резонансната частота или специфичната частота на обект или атом, можем да усилим вълните му, правейки го толкова голям, че в крайна сметка той ще се счупи или ще се унищожи. Един такъв пример е когато стимулираме чаша за вино с частота, която съответства на нейната резонансна частота, казано на научен език, и така в даден момент тя се чупи. Разбира се, тук е важно да допълним една скоба, че няма как да счупим буквално една частица или един елемент, можем само да го предизвикаме да се трансформира. Предизвикателството да видим тази трансформация понякога изглежда като счупване. Това, че чашата се е счупила на хиляди мини парченца, които ние не можем да видим дори, не означава, че тя е изчезнала и е унищожена, тя просто се превръща в друг елемент. Но в рамките на примера, разбира се, когато една оперна певица, виждали сте го много пъти по филмите, в интернет го има, запее конкретна частота, еми много чаши наредени една до друга започват да се чупят. И момента, когато го виждате, е изключително. Използвайки същия този принцип, през 1938 година учен на име доктор Роял Реймънд Райф излекувал 16 терминално болни пациенти с рак. Накратко, доктор Райф е проектирал лечебно устройство, използващо само електромагнитни частоти за насочване и унищожаване на всяка болест. Това откритие трябвало напълно да промени медицинската индустрия, но по неизвестни причини тази информация била потисната от основните медии и фармацевтичната индустрия. Защо ли? Въпреки че била проведена мащабна кампания за прикриване на резултатите, много други учени потвърдили откритието на Райф, като тествали неговото устройство за частотно лечение. Резултатът бил елиминирането на 60% от раковите клетки от пациентите само чрез силата на резонансните частоти. Колко е силен звука? Въпреки че тази технология в момента не е официално приета и призната, наскоро един професор по музика на име Антони Холанд, който е композитор, интересуващ се от физическите ефекти на звука, започнал да изследва ефектите на звуковите частоти върху микробиологията. Доктор Холанд създал организация с нестопанска цел за тази цел и е започнал своите експерименти с безвредни микроорганизми като парамециум.
Това, което той открил, е, че точно като чашата за вино, определена комбинация от две свързани честоти би разбила напълно целевите клетки. След този експеримент, той започнал да търси честотите, които могат да разрушат раковите клетки. Така, след една година изследвания, точно като Royal Rife, той открива честотите за борба с рак на панкреаса и клетки от левкемия. В различни експерименти той успешно унищожава 60% от клетките, точно както прави Royal Rife. Но това не е нещо ново. В случай на използване на звук за постигане на лечебни и свръхестествени резултати могат да бъдат намерени в почти всички древни цивилизации. Шаманите, например, използват различни инструменти и ритуали за лечебни цели още преди хилядолетия. След като това е така и ние вече сме наясно с концепцията за резонансната честота, това със сигурност променя разбирането ни за силата на мантрите, специфичните инструменти, звуковите ритуали, изпълнявани от древните цивилизации. Те не са някакви вудо трикове, те са чиста наука, използвана от древните. Древните култури са използвали метафората, че Вселената всъщност е космическа симфония, пееща песента на Създателя. Тъй като древната мъдрост е в съответствие със съвременната наука, тази концепция се подкрепя от квантовата механика, струнната теория и когителността, които също така смело визират идеята, че космосът е вид симфония от вибрации, честоти и трептения. Много древни култури са вярвали, че истинската ни задача е всъщност да изсвирим нашата уникална мелодия, възможно най-съвършено и естествено, за да разширим по този начин всичко, което е, и то да разшири нас заедно с себе си. Дали звукът е причината за сътворението или е следствието от сътворението? А ако преливат едно в друго? По какъв начин звукът влияе на материята? И възможно ли е да повдигаме предмети само с силата на звука? Всички тези отговори и още в следващия епизод на Скритата реалност. Поклони, благодаря, че бяхте с нас отново за пореден път. И ние се адаптираме, и ние се променяме. Предполагам, вече виждате разликите в монтажа и нашите опити, без значение колко са успешни или неуспешни, да се развиваме и да подобряваме това, което правим. Ако имате желание да споделите теми, които искате да бъдат разгледани в скритата реалност и като цяло, може да ги напишете долу в коментарите. Споделяйте, ако имате желание тези видеа да достигат до повече хора, защото не забравяйте, че зад всеки един клип, зад всеки един начин, който излагаме и всяка една история, която разказваме, лежи една много стабилна и в същото време много лека основа. 5 закона за съществуване и 8 принципа на развитие, които обединяват, единяват, променят и в същото време запазват цялата Вселена хармонична, развиваща се и един. Благодаря ви, че сте част от тази Вселена. Благодаря ви, че избирате тази реалност. Благодаря ви, че избирате това да бъдем заедно. Заедно.